хора, вие сте хората. Вие нас чуете, защо правим кикбокс. Хора, май се оказва, че ще има пета част на Ростас матча близкия апдейт. Това е последната част. Не се изобщо за този апдейт. Така, първо, искам да обявя една новина, която така покачи си парите на хора. Прави го, защото искам да ми е кеф, но после винаги се връща, като си плаща. Хора, този гаджет е супер готин, защото намалява силата и можете да ходите бавно. Ходите бавно и не можете да ходите бързо и да избягате. И вие си го унищожавате и торенте. Всичко правите и ставате голяма работа. И така, както де, да се върнем към главната тема на епизода. Танук и Джеси. Дяволите да го вземат колко време чакаме тая. Танук и Джеси излиза на края на този апдейт. Хора, не знам, много са се забавили с този скин. Често казвам, ние сме 300... Ние сме 30 април, апдейта беше на 8. Представете си колко време имаме. Както виждате, то е много готино това. Вижте какво стреля, нещо такова готино и то с звук. Някаква такава катерица стреля. Между другото, Нуки май беше някакъв вид едноменно куче, живещо в Япония. Защото сещам по това, че и не само от името, но и знам. Да. Както да видим какво всъщност прави турата. Изглежда същия почти като Джес. Хубаво, между другото, ако минете отзад и загледате гърба, малко ми прилича на старата Джеси от 2017 година. Наистина доста си прилича. Така, ама всъщност не е. А е скинката му ки Джеси. Това кафяво, всичко е толкова познато като миналата Джеси. Вижте и дори плитките и се виждат, което беше като преди. Вижте, ето. Е, сега чакате. Хора, че е прекъсно. Да, ето да е, виждате по-бавни стоките, ето, и забавя вас. Да, това иска да покажа всъщност, това е малко клипче, защото много защото толкова време чакахме един скин. Представете си, ето го и миналия Кошмайк, ето е и пиеш Шели и там другите хора с Бор. Може да ги видим, но както да е това, това се беше всичко. И ако ви е харесало видеото, дайте ми лайк и ламате пирата Геймс. Пъти потом. Да, казвам ви едно нещо. Заслужава ли да има такива скинове. Аз ще искам най-ефтини от 30, защото искам. Така. Не искам да стреля, различно, просто да излежа на нещо. Макар че бих казал, че това ще бъде последното видео и следващото видео, което ще бъде. Охо, мисля, че ще бъде май там. Как беше? Мисля, че ще бъде на апдейта, така че трябва да се сбогуваме с спам преди да свърши всичко това. Спам ни остава в частта, че изглеждала така. Хора, така, предупреждавам ви, че ако се промени спам, ми пишете в коментарите, защото аз много не следя в Brawl Stars. По-точно се по-запален по Fortnite, GTA 5, там другите игри, които ги играя, но без Battle Royale, защото нали я махнахме. Да знаете, че в петък, точно в 7:30, правим голямото, ама голямо нещо. Знаете ли какво е? Сигурно ще познаете. Едно нещо. Сменяме играта и от тази рулетка, където съм направен долу в анкетата на видеото, да поразсъкаме с пирата Джини, отидете там долу,
Чукнете лайк там долу, на която искате да изберете играта. И така, а между другото разбрах, че има апдейт на коментарите и вече коментарите се намират долу горе в описанието, което е вече малко объркващо, но трябва да се свиква, хора. YouTube си претърпя сервера за апдейт от няколко дни и всичко промених. Така че, хора, това е всичко за този клип. Чао, благодаря, че бяхте с мене и гледайте другите ми видеа. Можете да цъкнете и да отидете да гледате Brobitch.com, където сме събрали най-много лайкове, или да отидете в негатив Brobitch.com. Ще ги намерите. Те са по най-много гледания и се намират около 6 месеца назад. Така че това беше за мен, така че дайте лайк и ланата, петълки, и всичко това за днес. Пишете в коментарите, защото и това нещо е кратко, но все пак много новини ви разказах. Чао!